така вече, отново съм тук, това е пак някоя. И вече сме в Темплиар. Разбира се, там хубавите игри. В смисъл най-хубавите неща. Това е... Анчам Темплиар, нещо такова. Като аз пиша канал с... Как пиша съм? Канал с Талера. Няма значение. Е така, и това е... къса CS Gangin Templар Mega. Нещо така се произнася. Значи, защото аз наричам темплярите. Някакви други ги наричат. Защо не се знам с представям. И така. Това е... Тук някаква мастерия. Мога уча да... Естествено така има обищек, защото през него минат кошумчи. И така не му се върти като пумпал някакъв. Някакъв тъпо и така наляво надясно. Значи някакъв идиот. Така са наши. Какво прави, че чаш вече толкова сте... Ахо, гледай какво ги прави. Бахчи! За какво умират тия хора? За какво гъна и убийство ножка? Тук не внимавайте. Они сте там, разбира се. Драй. Това наш. Гледай са какво ги правим. Бах, не мога убити един човек. Сериозно ли е? Бах, ти тъпчора. И дата да се убият с ножки. Аз съм 3 от 4. Няма значение. Да направя просто. Секо. Направо секо. Аре махни са бах! Ти виж капяжника. Много съм че умре. Не мога да играе. Аре махни са и ти се пръчиш. Така че трима човека. Трима тук ушачи ми се пръчкат. Костак тук е там право. Наградата ще е много добре. Какво правите с нашата база? Аз се къшкай, че човек не мога да спокои вас. Бах, тиората. Дихам. Ама няма нищо. Къде ба? Тия ли? Гаеца? Мислим, са много важни. Вече в нашата база са тук да нам прекъсвате. По-ми леко ги правим. Тук трябва да направя картешница. Знаете, че картешница. Картешница. Къде бе? Там къде учиш? Факт. Аз не бях внимателен. Антони, тук направя всички ги пиха. Махай са от мен. Не са чудовищи. Там под... Чето си давам, съм били си. Остава така, смагам. Махай са. Много ясно, не ме скача като някакъв луд заек. Ще го бия с ножката. Разбира се, с по-хладно оръжие, така да се каже. Тук нямам да видам там. Иначе ще е по-добре. Но аз наши така събрана на куп, така ти тъпи овце. Не мога да видя нищо от тях. Паси го наши. Сериозно, много го биш. Така колко човека, бах то чакали. Гледай какво ги правим. Ти ли също за коля? Ко толкова те страх, чакалиш това? Чаржаш. Гледай какво стана, съм право. Умрях. Така. За кога не го спомнях? Вече не килам. Бутончика и толкова са. Беше. 21. 20. Така. Така. Мисля тук да приключа епизода. Надявам се да бил интересен и виден. Аз бях